Трета част. И това няма да свърши вече за не знам колко време. Така. Нарисувахме си така. Хубаво личицето. Сочна линия. Само да ви покажа. И сега е време да си нарисувам по-кюти грима, да не е просто е така. И е така. Оп. Готова съм котка. Не. Николче Бомбонче е луда и ще си направи очна линия. Аз не мога да правя очни линии. Така че премествам ви тук. Ще ме виждате само с огледало. По-скоро ще ме виждате огледало. Но не име. Много е сложно да рисувам сложна линия. Ой, сложна линия. Очна линия. Ой. Може ли да съм такъв тупус? Така да е. Миленька ентушка. Ужас, що за ужас става? Що за ужас? Ужас! По-добре не повтаряйте тази грешка като мен. Направих едно толкова и ужасно. Но това е просто ужасно. Мърмя. Но не. Направо котка. Ама не, не го чу. Нали е Хелуин? Трябва да плашиш хората. Това е перфектният грим да плашиш хората. Да. Сега ще добавя малко елементи към устата, да не е толкова спуста. Взем той и го мацам. И съм готова. Добавих малко кафявичка на устните. Сложих си тук едни сърчица. Не се вижда на камерата, но реално не е толкова зле. Не е зле. Приличам на пуяк, паднал от не знам какво. Добре. Така, малки бомбончета, надявам се да ви е харесало това видео и този мейкъп, който прилича на гъс. И ви посъветвам да не го повтаряте. Но да. Изпълних ти желанието, който искаше там. Ето, сега Николче Бомбонче страда. Чао, обичам ви!